Поредна драма в Борисовата градина, от титуляр в ЦСК до юношеският отбор. По този път е тръгнал чешкият вратар Томас Черни. Причината не е спортно-техническа, а менеджерска. Импресариото на Черни не иска да направи компромис с забавените заплати на стража от бившите собственици на ЦСК. Настоящите признават дълга, но настояват да бъде разсрочен още във времето и да не пречи на лиценза. Треньора Стойчо Младенов е предложил нов договор на Чеха, но вратарят е категоричен. Иска си 6 заплати от 2013 година. Не желая и намаляване на възнаграждението от 12 000 евро на месец. Треньорският щаб е категоричен, че не може футболист, който съди клуба да играе в отбора. Чехът има железен договор, според който трябва да му се осигурят и условия за работа. В случая при юношите. Черни разполага с още 2-3 дни да размисли по позицията си или от лятото да напусне.